Очаква се най-натоварени да са магистралите и първокласните пътища. По-интензивен трафик ще има към зимните ни курорти и Черноморието. Най-много българи ще се насочат към Турция и Гърция, като към граничните пунктове с Гърция се очакват над 150 000 коли. Движението на тежки камиони по основните пътища в страната ще бъде забранено в определени часове заради поредицата празнични дни. Направлението от София, Благоевград до КПП Кулата. Също така пътя от София до Калотина и пътя Русе, Бяла, Велико Търново и Асеновград, Пловдив, Асеновград, Смолен. Това са традиционно пътищата, където е най-интензивен трафика, най-натоварено движението, затова тези пътища са включени и в заповедта, с която се ограничава движението на тежкотоварни автомобили в определени часове. За напускащите столицата между 200 и 250 хиляди автомобили е създаден специален режим на светофарната уредба. Започва да функционира нова програма за изход на Цариградско шосе, кръстовището при Горубляне и кръстовището при Герман с удвоено време зелен сигнал за напускащите на града и с възможност включително от Центъра за управление на трафика да бъде изключен при искане от страна на пътна полиция. Някои от тях, особено по Южната дъга, малкото кръгово на Младост, разклона за Панчарево, ще бъдат осигурени с екипи на пътна полиция, които в определени моменти ще се включва и светофарната уредба на мигаща светлина, за да могат колегите да излезнат на платното и да регулират без да се притесняват от риск за това, че бъдат ударени. От столичната дирекция на МВР дадоха съвети как да се опазим от джебчийски кражби. Основно в търговските обекти гражданите да не оставят без надзор чанти и лични вещи, да ги държат в близост, защото има такива случаи, когато се влиза в пробните да се мерят дрехи, гражданите оставят чанти, вещи без надзор и те са най-привлекателни за извършителите на този вид престъпления. В градски транспорт вещи и предмети така с по-сериозна стойност, скъпи мобилни телефони, основно от външни джобове, от чанти, особено когато са пиковите часове, когато са доста пълни превозните средства. Хората, които пътуват по празниците, е добре да оставят ключове от дома си на близки или на съседи, които да го наглеждат. Ако няма на кого, може да оставите телевизора или радиото да работи за заблуда на крадците. Добре ще е през нощта осветлението да е включено. За да не е удар на сметката ви за ток, може да се снабдите с таймер за регулацията му. Не е препоръчително да публикуваме в социалните мрежи къде ще празнуваме и за колко време заминаваме, тъй като тази информация е ценна не само за приятелите ни, но и за криминалния контингент.